Здравейте на всички, ако ме чувате добре, да, здравейте от Бургас. Много е хубаво, когато някой още преди да попитам каже здравейте на всички и много се радваме, че отново сме заедно в четвъртия сезон на нашата Е-академия. Тъкмо това коментирахме преди да стартираме, че сме много щастливи да имаме този формат, който тече много по-неформално и няма за цел, няма обучителна цел в себе си. Също така, днес в първият епизод на Е-академия за тази учебна година сме много щастливи, че след голямо търсене най-накрая успяхме да намерим Теодора Духовникова и тя ще бъде с нас в следващият един час. Здравейте, Теодора! Много се радваме, че сте с нас. И темата, която поставяме днес в център е уважението в основата на пълноценната комуникация между учители, ученици и родители. Тема, която ни вълнува всички нас, като граждани на обществото, като професионалисти в сферите, в които се развиваме, като родители, съответно нашата публика пък като учители. Затова мисля, че вие бихте могла да бъдете много полезна и така да дадете съвсем друг поглед, свеж и приятен към тази тема. Аз насърчавам всички ви да пишете в чата и да задавате вашите въпроси още от сега, защото тази академия ще протече по-скоро като диалог, така че ще имам възможност да прекъсвам нашата гостенка и да задавам вашите въпроси. Здравейте на всички, на цяла България. Виждам колко много хора вече са с нас от всички краища на България и давам думата сега на Теодора. Заповядайте. Здравейте и от мен. Много се радвам на възможността за тази среща. Аз, разбира се, нямам този тренинг като вас. Предполагам, повечето тук са учители, да говорите дълго пред аудитория, така че ще ви бъда благодарна, ако прекъсвате моите говорения с ваши конкретни въпроси. Мисля, че ще бъде по-лесно и за мен и много по-някакси приятно и важно за общия разговор. Но така или иначе се радвам, че сме заедно. Радвам се за темата, която избрахме, по която избрахме да говорим, защото ми се струва изключително важна. Винаги е била много важна, но в тревожното и така агресивно общество, в което започваме да живеем всички, не само в България, ми се струва особено важна. За себе си не знам дали те трябва ли да казвам нещо. Аз съм Теодора Духовникова, актриса съм в Народен театър Иван Вазов. Снимала съм в български филми, сериали, но предполагам съм тук най-вече в ролята си на човек, който е преминал през своето образование, начално, средно и висше, чието деца са в ученическа възраст и така че по-скоро ще се опитам да споделя тук с вас моите усещания за тези години и за годините, в които децата ми учат в училище. Най-напред искам да ви кажа, че искрено се възхищавам на вашата професия от цялото си сърце. Аз самата изпитвам изключително силни чувства на благодарност към моите учители. Някои от тях още нося в сърцето си и се чувам с тях. За други паметта ми услужливо е забравила, но се вършвам с особена нежност към онези години и към хората, които са ме държали за ръка, когато съм тръгвала така по пътя на живота си, каквото представлява всъщност едно образование. И тази благодарност и привързаност към учителите започнах още по-силно да усещам и през моите деца, когато вече те самите станаха ученици. И даже наскоро си помислих, че всъщност вие като учители прекарвате много повече време от един момент нататък с децата ни, отколкото ние вкъщи или поне наравно. Така че образованието трябва да е една обща споделена отговорност, според мен, между родителите и между учителите. И не на последно място без усилието на самите деца, защото и те трябва да положат усилия и защото нищо не е даром в този живот и всичко е взаимно.
Колко е важно образованието и защо за мен това е много, много важна тема? Защо непрекъснато вкъщи говоря с децата си за това? Мисля, че е така важно в началото да започнем от някъде, да си кажем няколко думи за това, въпреки че вие много по-добре знаете. Мисля, че в момента това, което виждаме като наше общество около нас, е една малко тревожна картина на едно общество, което в тревожно голяма степен няма едно истинско така добро образование. Мисля, че нещо се случи с нашето образование в последните години, покрай прехода и така. Но много ми се иска, така с годините все повече усещам, че спирам да вярвам на революциите и повече вярвам в еволюцията. И заради това много разчитам на децата, на тези, които идват след нас и тези, които ще ги водят, а това сте вие, учителите, и че те ще изнесат тази идея за промяна и за нещо смислено. Защото какво е доброто образование? Доброто образование не е само някакви дипломи, които да разнасяме и така със самочувствие да показваме около нас. Доброто образование е ежесекундно в живота на всеки един човек. Доброто възпитание е начина, по който се държиш вкъщи, начина, по който се държиш на улицата, начина, по който се държиш на пътя, това, което се случва дори с шофирането и с начина, по който приемаш тази отговорност, начина, по който гласуваш, начина, по който възприемаш света изобщо, особено днес в тези тревожни дни, когато светът е разтресен от такива сериозни събития. Ми се струва, че повече от важно е една държава да издигне в култ своето образование. И ми е мъчно, че имам чувство, че при нас това не се случва, че се случва само по време на избори, с някакви велики плакати, безсмислени и лозунги, и после някак си забравяме за това. Какво исках да кажа за тази тема, за уважението? Някак си ми се струва, че ние прекалено много като хора, като общество, прехвърляме топката на някой друг. Учителите да се занимават с децата ни, те да ги научат как трябва, нали? Те се занимават с тях сега. Но всъщност няма как, според мен, да изискваме едно високо ниво на преподаване и на отдаденост на тази кауза от учителите, ако самите учители се чувстват по някакъв начин в една враждебна е малко силна дума, но да, ще ме разберете, в една такава враждебна среда, враждебна като условия, ако щете, на работа, като заплащане и най-важното като отношение към това, което те правят. Защото не мисля, че има нещо по грозно от тези, всички сме виждали тези клипчета, които се пускат понякога в мрежите на някакви деца, които се държат изумително, изключително неприятно и агресивно в клас, и това едва ли не е повод за нещо да се похвалят. Вие като учители, предполагам, много по-добре в час виждате каква е разликата, когато работите с деца, в които вкъщи е говорено и в които в семействата им ученето е ценност, и колко голяма е разликата, когато се опитвате да бъдете учители и да преподадете това, което трябва на деца, които е очевидно, че вкъщи се говори пренебрежително на тази тема и дори неуважително. Вкъщи винаги се е говорило много за ученето. Моят баща идва от Казанлък в София, най-вече заради това, за да получим сестра ми и аз добро образование. И те винаги много се държали на това.
И ние наистина с сестра ми много учихме. Аз завърших началното си училище до 7-ми клас в 125-то училище. Това е едно много хубаво училище с преподаване на руски език. Учихме руски, всички предмети на руски, след това класическата гимназия, след това театралната академия. Сестра ми завърши немската гимназия, история. След това сме се опитвали и за нашите деца да намерим тези училища, които са най-подходящи за тях като възможност, като търсения, като лично ориентиране и възможности. И така че в семейството ми винаги се е говорило за ученето и се опитвахме с моята сестра това да го прехвърлиме и към нашите деца, то да бъде толкова неотменно, да бъде толкова ясно, че това е нещото, което не се коментира. Да учиш и да учиш максимално добре е базово, то е фундаментално, то е базово и не се обсъжда. Има ли бунт срещу тази базисност? Не, няма, защото децата всъщност са много, много, много бързо попиват и са много отворени системи, същества, ако им се обясни както трябва. Понеже никога не е стояло срещу децата ми другата опция. Не, няма проблем, мамо, не учи. Не, бе, не ходи на училище. Не, бе, двойки, няма никакво значение. Ма то живота гледа и живота харесва тарикатите. Живота харесва, гледай ти там пари, нали, някакви да вземаш. Кой се занимава с това образование? Нали, тези глупави неща, които съм сигурна, че в момента заради тези неща много, много, много страдаме като общество, защото се чуват в немалко български семейства, понеже това никога не се е чувало вкъщи и мисля, че и моите деца са го възприели и винаги са се опитвали да дадат максимално от себе си в училищата, в които са избрали. На тях не винаги им е било лесно, понякога им е било трудно, понякога им е било приятно, понякога не им е било приятно, но това, което винаги съм държала, е да уважават учителите си. Това е изключително важно, да уважават учителите си. Имало е случаи, в които са идвали вкъщи и са били много разстроени. Не, това не се случи както трябва, не беше права тази госпожа, или направо му обиди, или така. И аз винаги съм казвала... Добре, имаш право да си гневен, да си гневна, защото аз имам две момичета, имаш право да си ядосана, имаш право да искаш да се случат нещата по друг начин, но е изключително важно как говориш на учителите си и в никакъв случай, никога, каквото се е случило, не трябва да бъде неуважително и с някакво пренебрежение. Спомням си, че малката ми дъщеря един ден получих една бележка от училище, че има лоша оценка заради неуважително отношение към учителите и мене това толкова много ме заболя. Заболява повече, отколкото дали има двойка заради това, че не е знаела или заради някакво отсъствие. И казах, ама как е възможно това след всичко, което си говорим вкъщи? Тя каза, не е вярно, аз не съм се държала неуважително, госпожата така си помисли, че е била. Викам, не ме интересува как... После ще поговорим за това, ти как се чувстваш в това нещо, но първото нещо, което трябва да направиш, е да отидеш и да се извиниш на тази госпожа, защото това е оттам се започва. Оттам нататъка, вече когато тя знае, че това не е било нарочно и че всеки има правото да изпусне нервите си и да бъде понякога не особено възпитан и не особено в най-добрата си светлина, е много важно да кажем на децата ни и те го разбират и детето ми го направи да се извиниш и чак тогава, когато го няма това напрежение на уважителността и на обидата, чак тогава спокойно могат да се разберат и учителите и децата по темата, за която явно и двете страни не са съгласни. Много ви благодарим. Започнаха много въпроси в чата.
Само да задам първия, защото е в, така, в синхрон с това, което и вие в момента споделихте за отношенията вътре в семейството. Вие всъщност казахте какво правите. Единият въпрос беше как подхождате вие към децата си, когато има някаква неблагоприятна за тях ситуация. Но вие сега казахте един друг интересен въпрос. Всъщност, успявате ли да намерите прилика между учителската професия и професията на актьора, на артиста? Фактически, да. И двете страни стоят така на подиума, само че в различен контекст. Дядо ми, на който съм кръстена, дядо Тодор, казваше така, той беше учител, и казваше така: учител не е професия. Значи, даскал не е професия, актьор не е професия, лекар не е професия и свещеник не е професия. Това е призвание. Всичко друго е професия. Така че да, това е общото, че да си учител и да си актьор е призвание. То е нещо много повече от това просто да упражняваш това, за което си се научил да бъдеш добър. Да. Катя има въпрос. Той е: според вас къде, как и защо изчезна духа български сред съвременните родители, които определят непълноценна комуникацията между учители, ученици и родители? Факт е, че наистина много често никоя от трите страни не е доволна, или поне две страни не са доволни за сметка на третата, и не успяват трите страни така в синхрон да има положителен ефект в следващия ден, най-грубо казано. Да, така е. Изчезна някакси някъде наистина духът български, както казва дамата. И това е, според мен, от така едни малко мрачни години, и в които живеем. Едни години, в които доброто възпитание, добрите думи, уважението към личността отсреща отстъпиха място на агресията, на пошлостта, на материалността. Понякога си мисля, че не само хората, които са... нали, казваме, има хора, които поради трудните условия, в които живеят, стават по-агресивни и по-груби във взаимодействията си, във взаимоотношенията си с другите хора, но аз забелязвам и нещо много тревожно. Забелязвам хора, такова същото отношение и на хора с възможности и с пари в България. Може би защото ние все още нямаме тази стабилна прослойка от хора, които имат възможности, имат пари, така както ги наричат навън, старите пари, които са със самочувствието, със спокойствието в себе си и с отдаването на уважение към важните неща. А при нас като че ли това нещо с имането, с материалността придобива едни малко... такива извънмерни, неприятни размери, и това е голяма част в средата, в която живеят българските семейства и съответно и децата им, и затова и това се прехвърли в училище, според мен. Да. Имаше по-напред в чата поне няколко пъти въпрос дали бихте отишла в училище и да влезете в частна класа. Аз малко ще префразирам въпроса, защото според мен всеки човек е изкушен, или поне голяма част от хората бихме искали да влезем в час с децата и да видим каква смелост имаме, когато застанем пред тях да говорим. По-скоро какво бихте казали, например, на един випуск, който е 12-класници и влезете за 60 минути при тях? Бих влязла, разбира се, и аз съм ходила по покана на училища да се виждам точно именно в част на класни и да си говоря с тези деца. Какво бих им казала? Бих им казала това, което казвам на децата ми, че и това, което са ми казвали и моите родители. Те ни казаха така: ние не знаем, нямаме какво
специално да ви дадем на тебе и на сестра ти, но това, което можем да направим за вас е да ви дадем, да се опитаме да ви дадем добро образование и от тук нататък давайте, вие сте. И то наистина е така. Това е най-голямото нещо, което един човек, млад човек може да вземе за себе си. Защото всичко, което учим, е толкова важно и наистина предопределя един съвсем различен живот и общуването с ни съвсем различни хора. Хора с повече дух, с повече възможност да си обяснят света, с повече възможност да комуникират добре помежду си. Нищо не гарантира един достоен, добре, нека да кажем така, живот от това ти да подходиш сериозно към образованието си и след това с всички неща, които тези добри хора, учителите са ти дали да продължиш напред. Много благодаря. Сега малко към театъра, защото също има въпроси. Какво е отношението ви към идеята да се въведе театър в училище, за да се развие емоционалната интелигентност на децата? Една скоба отварям, тъй като ние работим с много училища. Има много актьорски школи по училищата. Разбира се, не във всяко училище, тъй като съответно училището трябва да намери генератора вътре между учителите, който да създаде тази школа и съответно да може да се развива. Но по-скоро според мен тук генерално е въведен, зададен въпрос. Дали така, как да кажем, като един старт за всяко училище трябва да има една такава платформа? Изучаването на драма в училищата е практика с световно приложение. И ми се струва, че не е лошо да помислим и в България за това. Първо, защото то дава една много-много широка обща култура. Текстовете, с които тези деца ще се срещнат, са текстове важни. И ние днес през всичките тези компютъри и социални мрежи не сме сигурни дали наистина ще се срещнат с Шекспир, с Чехов, с Джани Родари, ако щеш. Нали? Така че часовете по драма са една добра основа да чуят децата, че има и такива автори в света. Освен това, актьорското майсторство не е... актьорското майсторство, драмата не възпитава... Не е идеята само това ти дали ще станеш актьор или не. То те научава да си в комфорт с чувствата си, да умееш да ги познаваш, да умееш да ги контролираш, да умееш да живееш емоционално с друга група хора. Дори ако щеш да умееш да презентираш пред друг човек, да не се страхуваш да говориш пред друг човек, да представиш своите идеи пред друг човек. Това е изключително важно и това са умения, които на много малко места могат да се научат. И ученето на театър в училище, според мен, е една прекрасна възможност да се обогати емоционалната интелигентност на един човек, на едно дете. А всички знаем, че емоционалната интелигентност е дори по-важна, отколкото другата интелигентност, защото ти може много-много неща да знаеш, практически, но ако нямаш емоционална интелигентност, да разбираш човека срещу теб, страховете му, да си емпатичен към тях, тогава няма никакво значение какви други неща знаеш. Ако ти не можеш да... Да. Абсолютно. Тук е една тема, вие засегнахте също и има и такива въпроси вече свързани с социалните медии, с това къде живеем реално и виртуално. И всъщност, тъй като вече една година много сериозно се дискутира въпроса с ChatGPT, той ще измести ли учителя, след примерно 10 години ще има ли нужда от учител в училище, учителя ще се превърне ли в ментор, няма ли да е само достатъчно просто да зададем въпрос на чата и той да ни напише есето или да реши теста по английски, например. Имаше въпрос, нали, всъщност вашето мнение по тази тема, защото вие още в началото казахте, че всъщност учителя е вдъхновител. Той не е точно просто... Така. Точно така. И много професии имат реалното основание да се притесняват от навлизането на изкуствения интелект, но ето пак връзката между актьора и учителя. Според мен точно актьорът, и то не в киното. В киното е много страшно това, което ще се случи. Затова са и всичките стачки на холивудските актьори в момента. Киното много в киното. Актьора много лесно може да бъде заменен от
образа на изкуствен интелект, който ще го накара, ще ти взема образа и ти всъщност само ще се гледаш отстрани и няма ти да играеш. Ами, звучи една страшно. Програма, която ще изглежда като теб и ще прилича като теб и даже ще играе по-добре от теб и без грешки. Но това, за което няма да се случи, няма да се случи, например, в живия театър. Колкото повече светът се затваря в тази дигитализация и в другото измерение, толкова по-ценна ще става срещата очи в очи, въздух в въздух, да отидеш на театър и да виждаш, че това пред теб е жив, реален образ, а не компютърен образ, който някой с добър алгоритъм го е направил да играе добре. Същото важи и за учителите. Няма кой да замени, да преподаваш на някого, не е просто да зададеш един въпрос и някой да ти отговори. Което би могъл да направи съвсем скоро изкуственият интелект. Учителят е много повече от това. Училището е много повече от това. Училището е дух. Училището е усещане за общност. Училището е усещане за ти като дете, че принадлежиш към тази общност и че имате някакви общи неща, общи ценности, общи неща, към които и вие, учителите, се стремите. И това нещо не може да бъде заменено. Човешкият дух, именно в това си просвещение, не може да бъде заменен от изкуствен интелект. Много хубаво казано. Много, много искрено звучи, между другото, и мисля, че всички тук го почувстваха. В този ред на мисли, това е въпрос генерален, който ще задам. Той идва от Теодора, но ние го срещаме абсолютно във всеки един разговор с учители. Как да стигнем до днешните деца? И аз като майка по някой път се чудя дали стигам по правилния начин до моето дете. И всеки се чуди. Според мен това е най-тежката корона на родителството в днешно време. Може би и преди е било така. Та всъщност, вие какво бихте казали? Текстовете по литература са им изключително далечни, скучни, трудни, с непознати думи, цитирам. У дома няма кой да ги мотивира и подкрепи, да им помогне. Това го казва Теодора и всъщност, да, това е много често срещано. Децата много често не знаят думите, които са вътре в текстовете, не разбират, даже когато четат литературно произведение, не могат да го асоциират с коя епоха е, например. Всъщност, вие как смятате, че може да стигнем до тях? Има нещо, което не съм го измислила аз. То е такова клише, че... Но нали знаем, че клишетата са станали клишета, защото те са абсолютна истина. И то е от кого учат децата? И отговорът е от този, когото харесват. Когато едно дете харесва учителя срещу себе си, то неизменно започва да учи. Почва да попива всяко дете според капацитета си. Някой е много повече, друго просто толкова с по-малко възможност така да обеме този материал. Но е много важно това. Децата учат от човек, който харесват. И сега тук не е важно, според мен, децата да харесат учителя си по начина, по който си избират приятели. Нали, учителя не им е приятел. Не трябва да е такъв да ги приласкае по този начин. Но аз съм си говорила, например, с моите деца и с децата на мои приятели. Те казват нещо много интересно. Има два вида учители. Едните ги харесваме, защото са много готини като личност, много интересни или пък много добре се държат с тях. Не говорят много интересно предмета си, не го разказват така, че да го разберем, но са толкова готини хора, страхотни или пък толкова интересно, толкова са отдадени на това, което преподават, че ние започваме да ги слушаме и да ги харесваме и харесвайки ги започваме да слушаме това, което преподават. А другия вид учители, според тях, са тези, които никак не са приятни като личности. Те се държат така доста дистанцирано и понякога така дори леко неприятно с децата, но пък децата им се възхищават заради изключителната им посветеност на предмета си. На това, че те толкова много знаят, толкова много са отдадени в това и децата започват да се възхищават. И единственото нещо, което според тях не е окей, да един учител да няма нито пък едно от двете, нито да е много интересен като личност и като човек и като отношение към тях, нито пък да говори увлекателно по предмета си. И ми се струва, че ако просто си позволим като родители и като учители да
Децата да се усетят в една спокойна среда, в среда, в която чувстват, че те са личност, че децата също са личност, че децата също са някой със своите страхове, със своите дефицити, със своите проблеми и че въпреки всичко това ти си толкова важен за този учител, колкото и всеки един друг. И тогава само в... Ето, това е пак, връщам се на темата за уважението. Само през обратното уважение и на учителя към ученика, детето може да покаже най-доброто от себе си, защото чувството, че си личност, че някой те възприема като личност, е най-благоприятната почва в това ти да се развиваш и да растеш и да показваш много повече от това, което можеш. Да научиш дори себе си. Да. Всъщност всички имаме трудности в живота и всички имаме предмети, с които не ни е толкова лесно, колкото ни се иска. Така че когато намерим учител, който да ни вдъхнови, да даде малко повече от себе си, нещата изглеждат по-малко, да ви много по-различно. Много интересен пример с една моя учителка, това никога няма да го забравя. Много ми беше трудно в класическата гимназия с латински език. Изпитвах някакъв ужас в началото. И имах ужасно лоши оценки. Само двойки. Като имах тройка, вече се чувствах все едно нещо много така голямо се е случило. И моята учителка изведнъж на едно поредно мое контролно, което беше цялото надраскано, нямаше почти нищо вярно в него, изведнъж ми беше написала добър 4. И мен това ме шокира. Почнах да връщам страниците назад и виждам как, след като аз нямам нищо вярно казано, тази госпожа ми е написала добър 4. Какво иска да ми каже тази жена? Тя подиграва ли ми се? О, или напротив? Напротив, иска да ми каже нещо лично, нещо специално на мен. Да не би да иска да ми каже, че вярва, че аз един ден наистина ще постигна това и просто ми дава кураж и просто скъсява дистанцията между нас. Тази учителка направи, изкара колата от скорост извън пътя, за да ми покаже нещо, да покаже нещо конкретно лично на мен. Това беше нейният подход към мен, към моята приятелка подходеше по съвсем различен начин, към нашия приятел по съвсем трети начин. Но точно това отношение, че аз съм важна, че аз съм ценна, че тя вярва в мен и че не си мисли, че аз съм просто един идиот, който не може да си научи материала, а че един ден аз ще имам наистина една заслужена четворка, след това и петица, а защо не и шестица. Това толкова много ме стресна и мотивира, че аз наистина следващия път изкарах четворка, а следващия и петица. Но по обратния начин, тя просто намери как да ме мотивира и как да ме накара да извадя най-доброто от себе си. Страхотно. Тук беше написал някой по-нагоре, че е имал учител по литература, който когато е излизал да рецитира стихотворенията, е било все едно гледа актриса. Ох, че хубаво! Да, значи сте харесали тези стихотворения и завинаги ще обичате поезията. Да, всъщност и аз това се замислих, че по литература имаше много съученици, които не обичаха да учат стихове, но е факт, че когато сега се събираме, всички ги знаем тези стихове. Т.е. те са ни оставили положителното в крайна сметка. Нали, другото изчезва. Аз обичах, ако тези, които правилно обичат, нали, да учат стихотворения, но имаше и такива, които... Но когато се събереме, когато си говорим, никой не изпитва негативно усещане, отрицателна емоция към онези часове тогава, когато е трябвало да стоим и правилно да учим. Точно така. Да, разбира се. Хубавото накрая. Винаги остава хубавото и всъщност то е хубаво, просто докато се случва, в момента на случването има много пяна, много и ти е трудно, и ти е гневно, и ти е обидно, но времето, когато изчисти пяната, ти остават толкова хубави спомени от времето, когато си бил в училище и си спомняш всички стихове, които си учил и дори като прочетеш някой разказ, който изобщо не ти е било... Нещо него тогава и си го научил само за да изкараш някаква оценка. Изведнъж ти става мил и го преоткриваш по нов и нов начин. Да. А кой беше вашият най-така труден предмет в училище? Какво ви беше най-трудно в училище като предмет? Аз винаги съм била по-хуманитарно съзнание и начин на мислене. И заради това съм много благодарна на моята учителка, която директорката на класическата гимназия, госпожа Гергина Тончева, която
вече не е между живите, но тя ми каза: Теодора, а ние знаем, че изпитваш затруднения с по-точните науки, че никога няма да бъдеш една изумителна математичка, нито физичка, нито химичка, и ние няма да изискваме това от теб, но искам по предметите, по които ти заявиш, че и ние виждаме, че имаш интерес, литература, философия, история, психология, латински, ти да бъдеш наистина добра, но наистина добра, по-малко от 5 не се позволява, за да може да компенсираш, нали, това, че имаш сериозни дефицити към другите. Да компенсирате. Така че това също беше една свобода, един въздух, който учителите ми в класическата гимназия даваха на децата там. Звучи много вдъхновяващо. По-нагоре имаше много въпроси, които по-скоро така малко тъжно звучат, нали? Какво липсва на днешните деца? Защо те нямат респект към учителите? Какво се промени в този дълъг период на преход, който преживяхме, за да може, нали, да се, така как да кажа, по някакъв начин, чисто дори медийно имаше засегнато обезличаването на учителя в днешно време. Нали? Абсолютно съм съгласна. Да, така е. Прави са всички учители в момента, които пишат с лек, дори да има обида в това нещо и с този минорен тон. Това се случва с децата в момента, защото това се случва с родителите им. Защото поколението преди тях вече няма такива ценности, каквито на нас ни се иска да има. И когато едно дете расте сред лоша музика и лоши примери и никаква ценностна система, как искаме то да покаже такава в училище? И заради това образованието трябва да е ценност номер едно на нас като общество. Ама наистина да се говори за това по телевизиите, от хора, от всички, да се говори непрекъснато, че това е ценност номер едно на нашето общество. Доброто отношение, доброто образование, доброто отношение към учителите, към училището. Иначе ние сме абсолютно загубени. Аз абсолютно вярвам, че ние сме загубени като нация и общество, ако това нещо продължава безкрайно дълго време. Да, а то продължи, за съжаление, наистина много дълго време. Това е коментар, който пак идва в подкрепа, нали, на вашата теза, че всъщност идва това отношение идва по-скоро от родителите, от тези, които възпитават или по-скоро поставят ценности, или пък не ги поставят тези ценности. Да, точно така. И какво може да се направи, освен да няма никакъв толеранс към такова поведение на такива деца? Ако ще е да дойдат тези родители разбеснели в училище и да се държат и да изискват някакви, и да казват, че нещо се е случило несправедливо. Нали? Така не трябва да се обръща внимание, защото това е много важно. Ако в къщи те не могат да научат децата си, че това е важно, ученето и че отношението към учителите е важно и че така не може, тогава трябва да има някакво и по-специално обратно отношение. Да, така е. Може да ни разкажете още някоя ваша интересна случка от училище или пък от академията, съответно, ако вие искате нещо да споделите като опит на трупан, тъй като всъщност всички знаем, че е голямо учене в академията, не е просто... Не се стои само така на сцената. Всъщност, за да застане човек на сцената, трябват много усилия. Да. За съжаление, моето образование на актриса продължава и сега. 20 години след като съм завършила академията. Това е една професия, която никога не можеш да кажеш, че си изучил. Защото колкото повече научаваш за нея, толкова повече разбираш, че нищо не знаеш. И толкова повече нови коридори и врати се отварят и пространства. Но театралната академия беше по-скоро шок за мен в първите си години, защото те те взимат там и искат цялото ти време, искат цялото ти присъствие, цялото внимание, искат да пречупят всичко, през което ти си в момента, за да те накарат да започнеш да възприемаш света по нов начин през очите на един артист, например, на един човек, който ще се опита да се занимава с това. И да, аз всичките дните и нощите ми се сливаха в едно, толкова беше интензивно всичко.
и тези 4 години почти не мога да се сетя. Да. Къде е по-интересно, в театъра или в киното, пита Георги. Аз бях сигурна, че някой ще зададе този въпрос, затова не си го и бях така подготвила между моите. Театъра или киното ви е по-интересно? Разбира се, към днешна дата. Според мен това е метаморфоза, която един артист по пътя си би могъл да премине. В България имаме голямото преимущество театърът ни да бъде наистина добър. И го казвам сравнен с други европейски театри. Той е наистина добър и конкурентно способен. Дали защото имаме добра школа, добра система отпреди, дали защото има хора, които са достатъчно добри, че да продължат това нещо. Докато в киното е малко по-сложно, защото то е... Там беше прекъсната много дълго време и пагубно тази традиция на приемствеността. Там трябват повече пари. И със сигурност мога да кажа, че представленията, които ние в България правим, са много по-добри. Масово имам предвид, така като едно средно ниво, отколкото филмите, които правим, за съжаление. Но иначе, генерално, двете са изключително и равно интересни за един актьор. Разбира се, в театъра нямаш право на втори дубъл. Там започва историята и ти не можеш като в киното да кажеш: опа, чакайте, това на го изиграх добре, може ли още един път да върнем? Или режисьорът ти каже: стоп, върни от начало. В театъра в 7 часа почва вторият паралелния живот и свършва в 8:30. И заради това в театъра нямаш никакво право на грешка, а пък в киното все пак можеш да я поправиш. Да. Смятате ли, че училището подкрепя талантите на децата? Българското училище? Би ми се искало повече да ги подкрепя. Изобщо мисля, че това най-хубавото, което може да направим за нас, е да инвестираме в време и внимание и средства, разбира се, общините, градовете, държавата в школите. Спортните школи и школите по изкуствата са изключително важно нещо, което формира характер, което формира едно по-ценностно, стойностно усещане към света и към живота изобщо. Има много интересен въпрос, свързан с посещението на театрални постановки от учениците. Аз си признавам, че не съм запозната дали има такава статистика официална в България. По-скоро предполагаме някакво усещане дали ходят или не ходят на театър българските ученици. Но вашето мнение по въпроса, дали има подходящи всъщност театрални постановки за подрастващи и всъщност как може да ги насърчим да посещават повече театър? Има, разбира се, има прекрасни постановки, които са изключително подходящи за по-млади зрители. Моите наблюдения са, че дали организирано или не, или по свое желание, в момента българската театрална публика е изключително в една достатъчно голяма част съставена от млади хора. И това е прекрасно. Това е едно от най-хубавите неща, които виждам около мен. Да. Младите хора, особено когато попаднат на добър театър, ако разбира се ги заведеме на нещо лошо, нещо, което се играе лошо, изглежда лошо, като някаква отживелица, те са вече 5G, 3D, не знам какво, ние тук показваме някакви вехти неща от сцената. Разбира се, че децата не са луди и ще кажат: аз не искам да ходя на това нещо, това е скучно и неинтересно. Но има толкова много интересни и прекрасни постановки. И е хубаво да... Прекрасно преживяване и за учителя, и за класа, всички да отидат заедно, да гледат, после да обсъждат. Както ние правихме в моята гимназия, например, винаги обсъждахме в клас някой интересен филм, който сме гледали, или спектакъл. Това са незаменими часове на близост и опознаване между учител и ученик. Тук можете да си позволите да кажете нещо, което да препоръчате. Даже има и такъв въпрос, идва от Самуил. Кой филм, коя пиеса бихте препоръчали на деца в гимназиален етап? В случая етап е за да преживеят катарзис, но ако искате, може и да не преживяват такъв, така че ако нещо друго ви хрумва. Не знам, мога да им препоръчам нещо, в което аз играя, например. Да. Не, че автореклама. Се, не, имаме право тук на всякакъв вид реклама, така че няма. Не, аз играя в много неща, но мисля, да, че това е хубаво за млади хора, за деца, за тинейджери. Това е едно представление в Народния театър.
една пиеса от Пейо Яворов, казва се "Когато гръм удари, как ехото заглъхва". Първо, защото да, Яворов трябва всички да знаем за него и да сме много горди от това, че сме го имали. Второ, това е една много европейска пиеса. Ето тогава по това време е нямало Министерство на културата. Имало е едно общо Министерство на образованието и на културата. И той изпраща Яворов като... Какви велики години са били това в началото на 20 век. Изпраща Яворов във Франция, драматурга на Народния театър Яворов във Франция, за да гледа европейски пиеси, да види кои са темите, които се играят по Европата, и да се върне в България и да даде на трупата на Народния театър една хубава, подходяща съвременна пиеса. И Яворов написва "Когато гръм удари, как ехото заглъхва", повлиян от Ипсен, и така става дума за една забранена любов. Има любовен триъгълник, има една тайна, едно дете, което се ражда от тази тайна, но текстът на Яворов е толкова силен, проблемите са толкова вечни, смея да кажа, постановката е толкова вълнуваща, че тя се харесва и на възрастни хора, и на деца. Например, моите деца много обичат да гледат тази пиеса, въпреки че им е мъчно за мен, защото моето горе много страда там. Точно това ще кажа, че там много страда вашата героиня. Да, така е, но въпреки всичко те обичат да гледат това представление. Много хубаво. А филм? Филм, който може да препоръчате, или сериал, или нещо, което на вас ви харесва българско, което е излизало в последните години? Аз харесвам много един филм от преди години, от новите ни филми, филмът на Камен Калев "Източни пиеси". Много харесвам този филм и така го препоръчвам. Сериал, не знам, сега скоро ще излезе продължението на "Дяволското гърло 2", което снимахме в нашето красиво Велико Търново. Мисля, че се получи доста интересно, и между другото целият сезон е посветен на българската история, в смисъл не че е посветен, а колкото има много препратки към миналото ни, към историята, към артефактите български, така че мисля, че ще бъде интересно. Страхотно. И сега няма как, вече въпросите стигнаха и до поетите. Мисля, че тук няма човек, който да не знае за поетите, така или иначе. И имаше страхотни, прекрасни коментари. Аз се включвам в тях. Почти няма сезон, който да не съм гледала. И още по време на пандемията, които бяха. Така, вашето отношение, как се е зародила тази идея? Какво е усещането да сте част от поетите? Каквото може да споделите и вие, драго, да ни кажете? Ние никога не сме очаквали, нито аз, нито моите колеги, че това, което правим в този формат "Поетите", ще получи такъв голям отклик и отзив от хората, което само показва едно, че ние без да искаме сме напипали нещо, което е липсвало. А какво е липсвало? Липсвало отново да се чуе хубавата ни българска реч. Липсвало е да се върнем към нашите поети, които са прекрасни, защото българският език е изумителен език. Той е много богат, много сложен, много цветен език, много асоциативен. И ние наистина имаме прекрасни поети и от класиците, и след това, и от сега от съвсем младите ни поети. И ние с моите колеги просто сме оцелили тази липса в хората днес, които живеем в България, и с това, което направихме, с това, че ние просто ето така казахме, ето, това са някои от нашите любими стихотворения, записахме ги на видеа и ги пуснахме в социалните мрежи. Изведнъж се получи нещо невероятно. Хиляди безшервания, споделяния на тези стихотворения, обратна връзка, може ли още, може ли още. И ние си казахме, окей, ще се опитаме да го направим веднъж на живо, и толкова. За секунди се разпродадаха. 600-700 човека, които те не знаят дори какво ще гледат, как българска поезия. Изправят се 9 човека и какво правят там. Изведнъж видяхме, че всъщност то се случи обратното, че хората, самите те си го поискаха, а не ние да тропаме и да казваме, не, идвайте сега, елате тук да гледате нещо.
И ето сега на 8 декември ще имаме издание в зала 1 на НДК. 4 месеца преди декември се разпродадаха билетите. Ще бъде много хубаво, ще бъде много вълнуващо, ще бъде много красиво. Така че това е много, много е хубаво това, което се случва. Хубаво е, че има толкова много хора, които искат да чуят една красива българска реч, така както само поетите ни могат да я редят. А вие дори успяхте да посетите и наши сънародници извън България. Да. Там е било много емоционално. Там беше много емоционално, да. Беше страхотна публика и те даже са още по-емоционални от нас, защото там идва и естественото чувство на това да си емигрант. Всичко свързано с България те трогва повече и те разстройва повече и те вълнува повече. Така че тези срещи винаги са много емоционални. Както казва, то ми се загуби. Да, Таня, форматът поетите е много впечатляващ. Гледам го с вълнение и гордост, тъй като ни дава възможност да преживяваме българската поезия отново и отново. Благодаря ви. Ой, аз благодаря на всички, които са с нас в този проект, на всички зрители. Страхотен проект, в крайна сметка, самия факт, че разпродадихте зала 1 на НДК, го показва. Да. Това само по себе си говори. Имаше един въпрос много хубав, пък и ние сме към края. Кой предмет бихте преподавали, ако имате възможност да сте учител един ден, една седмица, нали, в смисъл за някакъв кратък, какво бихте преподавали? Литература. Аз обичах литературата, бях много добра по литература. Някой беше казал тук в чата, че толкова харесал учителката си по литература, как е рецитирала стиховете на българските поети. В клас това бях аз, на мен винаги ми даваха аз да чета, когато има нещо, лодка за прочитане или стих. Много обичам моята госпожа Чолакова, да ми е жива и здрава, още е жива. И от време на време, когато мога, отивам и си я виждам и се прегръщаме. Така че може би литературата. Аз обичам български език и думите, и словото. И мисля, че имаме прекрасни писатели и поети. Имаме. Наистина има прекрасни. И в този ред на мисли да ви попитаме. По-нагоре имаше и въпрос по отношение на, само да го намеря, за да го цитирам, ако не успееш да го перефразирам. Беше свързан с препредаването на информацията, за да не го, нали, надявам се, човека да ми извини, че не мога да го открия. За препредаването на информацията точно по темите, свързани с литература, философия, нали, за да може да станат атрактивни за учениците, нашите прекрасни автори, класиците все повече се отдалечават във времето. Нали, как да ги пречупим, какво да направим, за да могат те да бъдат наистина актуални? Нали, примерно, ако влезете вие в час, какво ще кажете за Иван Вазов, за да им звучи интересно да прочитат цялото подиго от кора до кора? Ами всъщност, ако се опиташ да разкажеш потигото, сега не знам как ще ви прозвучи, но като филм, ти наистина можеш да го направиш да звучи като блокбастър. Смисъл, но аз не мисля, че това е целта на един учител. В никакъв случай не мисля, че е редно един текст да се принизява до тази култура, масова култура, в която ние гледаме нещо. Въпросът е, че всяко голямо произведение в себе си носи една голяма тема, която е всъщност и много проста тема. Тази тема я преживява всеки един от нас лично, в личния си живот. Дали сега в 21 век, дали в 20, дали в 19. И ако учителя просто извади тази малка тема, тази важна тема, голяма, но която е толкова истина, че е заложена в самия роман, в самото произведение, ако тази истина е преведена на децата по начина, по който те да разберат, че това е един извечен проблем, една извечна тема, която просто Вазов я написал с едни малко по-стари думи, защото тогава така се е говорило. Ако трябваше да разкажем днес, бихме разказали с по-модерни и по-съвременни думи. Но темите не са чак толкова много. Темите са от преди и сега се въртят едни и същи теми. Просто говорим за тях по различен начин. И просто трябва да се намери
този, как да бъде предаден проблема на, на едно произведение, така че да бъде децата да разберат, че този проблем го имат и те сега, и днес, макар и не с тези думи, с които са говорили старите автори. Абсолютно, както казва Катя, браво за страхотните думи, госпожо Духовникова. Когато не разбираме, не трябва да принизяваме, а да се постараем ние да се извисим до нивото на текста. Факта, да, че повечето хора, които имаме склонност към литературата, това е нашето мнение по темата. Категорично. Много хубав въпрос, свързан с, предполагам, че това е учител от детска градина. Ако влезете пък в детска градина, какво бихте казали на тези най-малки, все още такива като моделин малки човечета, с какво бихте ги така ангажирали за час-два? Те са най... Така, те са ни от... Аз съм влизала в детска градина в ролята на родител, който трябваше за час и половина да направи нещо. Беше ми трудно, признавам се. Беше ми много трудно, много предизвикателно. Аз много обичам деца. И много леко общувам с деца и особено с много малки деца. Може би съм запазила детето в себе си. Но това, което най-много мисля, че е важно в общуването с тях, е да знаем, че са малки, но да не се държим с тях, все едно са малки. Нали? Това дори за едно малко дете е несериозно. И когато на едно малко дете просто му говориш, просто такива неща, които то не знае, някакви много нещата, с които нашите големи мозъци са затормозени, но като му говориш като с равен, като с голям човек, като с личност, която ето пак стигаме до уважението, дори от тази, от това малко, от малка възраст, каквото са децата в детската градина, тогава децата стават твои. Те почват да слушат, те ти стават партньори и в играта, и в говоренето, и в всичко, което решавате да правите заедно. На малките деца не се говори като на малки деца. Говори се като на равни с равни. Макар и с по-прости думи, с разбирате какво има предвид. Да. Ами добре, ние сме на финала. Аз искам да ви попитам да споделите, това вече си е така, как да кажа, от мен идва, 2-3 любими ваши български автора и съответно така, едно или две стихотворения, което смятате, че наистина всеки българин, сега ще използвам този глагол, който в днешно време не го обичаме, трябва наистина да знаем. Ако не наизуст, поне така, като започне някой да го рецитира, ние да можем и в мислите си да го продължим. Аз много обичам Йовков. Ако българското кино имаше достатъчно пари, съм убедена, че щях да взема някой разказ на Йовков и да го направя в такъв филм, че този филм наистина да проговори на много надалеч, на хора, които са далеч от нашата култура, но по един изключително емоционален и мъдър начин, защото мисля, че Йовков по този начин говори за нашите земи и за нашия народ. А иначе стихотворение имам едно много любимо, което често си повтарям. То е на Дебелянов и звучи така: аз умирам и светло се раждам, разнолика, нестройна душа, през деня неуморно изграждам, през нощта без пощада руша. И така нататък, но това е толкова велико и толкова много говори за дуализма в човешкото сърце, за доброто аз и лошото аз, за мрака и светлината, казано с тези фантастични думи на Димчо Дебелянов. Много ви благодарим. Хората тук не спира да ви благодарят. Прекрасна сте, страхотна сте наистина и ще се радваме да продължаваме да можем да ви гледаме и в театъра, и в киното, и на малкия екран, изобщо, където имате вдъхновение да участвате. Искам само да кажа на всички учители, с които бяхме тук заедно през тези часове, че това, което правите е изумително, че то е много важно за всички ни, че дори понякога да се чувствате така, сякаш някой не оценява съвсем това, което правите.
Това е за сметка на този, който не го оценява. Вашето дело е благородно, велико и без вас сме едни слепци тръгнали към пропаста. Да сте живи и здрави и благодаря за търпението и за това, че ни водите за ръка. Макар и понякога да не разбираме и да се дърпаме и да искаме да ходим да правим... Ви благодаря, че ни водите. Учителите са нещо свято. Благодаря ви. Много ви благодаря за този финал. Бъдете здрава, вдъхновена, прекрасни, добри дела правите. Виждаме ги всички. Продължавайте с кураж и сили. И надявам се до нови срещи, защото съм сигурна, че ще има и такива отзиви. Отново да ни гостувате, когато, разбира се, имате. С най-голямо удоволствие винаги ще ми бъде приятно да се виждаме. Страхотно. Хубава вечер на всички. Благодаря. На всички. Чао. На всички. Чао.